Здравейте, вие сте с Бизнес среща, аз съм Таня Кръстева. В предаването си говорим за предприемачество, инвестиции, управление и най-вече за хората, които стоят зад тях. Днес ще ви срещнем с Христо Петков, съосновател на Stinky Socks. Здравейте! Привет, Таня! Благодаря за поканата. Приятно ми е, че сте в нашето студио. Преди да започнем да си говорим за вашето хоби, което по-късно прераства и в бизнес, предлагам да видим едно ваше кратко представяне. Христо Петков е съосновател и изпълнителен директор на Stinky Socks. Занимава се с реклама, маркетинг и дизайн. Съосновател е на студиото Камък Филмс за филми за екстремни спортове. Негова страст е карането на сноуборд. Завършил е бакалавърска степен по маркетинг в Техническия университет в Габрово. Господин Петков, как ви дойде идеята за Stinky Socks? По интересен и натурален начин. Карахме сноуборд, започнахме да внасяме екипировка от щатите в България. И така един ден видяхме, че това, което правим с тази екипировка, като спонсорираме хора, правим видеа, не се обръщаше внимание, хората харесваха това, което правим и решихме да създадем нещо наше. Но тъй като нямахме свръхбюджети и си намираме доста далеч от индустрията, реално сноуборд индустрията, която е в щатите, трябваше да създадем различен продукт по някакъв начин и продукт, който да можем ние да инвестираме и да го осъществим. И по този начин стигнахме до чорапите, което е доста интересен път провървяхме, но сме щастливи от това. И как се налага марка в, точно в тази сфера, в това производство на чорапи? И с доста усилия, може би и с лек късмет, като цяло продукта е познат на пазара, но според мен е това, че го маркетирахме по специфичен начин. Маркетирахме го през екстремни спортове, през един начин на живот, който е по-различен и интересен за хората. Мисля, че това успя да ги хване и реално нашите купувачи не купуват само продукта, а по-скоро купуват лайфстайла и начина на живот и как искат себе си да изразят. Реално. Всъщност това са дизайнерски чорапи за спортно и за ежедневна употреба. Опитвате ли се да достигнете и до по-широк? Да, реално много хора знаят, че ние сме спортни, но ние се маркетираме там, използваме отбора, който имаме. Имаме близо 50 човека в цял свят, които карат с нашите чорапи. Използваме ги тях, за да получим много ясен и точен фидбек, как да развиваме нашия продукт и реално използваме този фидбек, за да го предадем и в ежедневните чорапи. Ние реално, освен сноуборд чорапи, правим и доста повече ежедневни и продаваме ежедневни, но искаме комфорта, който имаш в планината или в някаква екстремна ситуация, да го предадем на хората, които го носят всеки ден, реално. Къде са най-големите ви? Кой е най-големият ви пазар? Китай. Интересно. Китай, да. Затова го казвам конкуренция там, да. Да, затова го казвам по този начин, защото голяма част от нашата конкуренция, която продава чорапи и такъв продукт, те се произвеждат в Китай и най-големият пазар съответно е Северна Америка и Европа. Ние по-скоро се произвеждаме в България и най-големият ни пазар е в Китай. Но Китай е огромен пазар, от 3 години сме там и определено е най-силно развиващо се място за нас в момента. Какви стъпки извървяхте, за да навлезете на този пазар? Доста. Това, което ние харесваме и правим, е стъпка по стъпка да се развиваме. Не бързаме. От 7 години сме на пазара. Започнахме от България, после леко по леко се разширихме до момента, в който можехме да си позволим да произвеждаме количествата, да имаме правилния маркетинг, да имаме правилното доставка. Абсолютно всичко като един перфектен продукт. Не само, нали, крайния чорап, който си купуваш, а всичко преди това трябваше да стане перфектно, преди да можем да си позволим да влезем на такъв огромен пазар. Общо взето, искахме да изчистим всички неща преди да тръгнем с големите пазари. Къде се произвеждат чорапите? В България. Не мога да кажа точно къде, но в България. Всъщност, вие ги възлагате на съществуващи фабрики. Да, нямате собствена фабрика. Не, нямаме собствена фабрика, но работим с, може би, една от най-добрите в България. Те работят за огромни брандове
И се радвам, че работите с нас, защото ние колкото и да растем всяка година, все още не сме на нивото на някои от конкурентите ни, но те ни обръщат внимание, работим заедно върху нови продукти и така. Нови продукти, нови чорапи? Да, нови типове чорапи, нови функционалности. Нашите чорапи са интересни, че имат една специална обработка, която ги прави много по-комфортни и много за по-дълго време. Ние реално произвеждаме памучни чорапи, които държат комфорта на крака доста дълго време, за разлика от другите. Колко души е вашият екип? Основата сме 4 човека. Но общо взето работим с много фрилансери и работим с страшно много sales agents и дистрибутори по света. Реално ние продаваме на 25 пазара в момента, като във всяка държава имаме екип, дистрибутор или sales agent и така нататък. Има ли различни вкусове към различни предпочитания към чорапите в различните държави, с които трябва да се съобразяват съответно? Да, има. Има определено. За първ път се сблъскахме с това на втората година, като стартирахме Стинки. Тук стартирахме, нали, с едни интересни дизайни, но чорапа не беше най-високото качество, което можехме да го направим. Опитахме се да стъпим на американския пазар. Започнахме с спонсорството там на карачи, които ни върнаха обратна връзка, че продукта ни трябва да излежа по друг начин, продукта ни трябва да се усеща по друг начин, което на нас ни помогна реално. И в момента това, което всички носят, които са си купили Стинки, е резултат на тази обратна връзка и на това, че си говорим с нашите карачи и спонсорените хора. Дизайнерите колко са във вашата екип? Основно има един дизайнер, който работи върху видеопродъкшена на фирмата, но работим с много фриленсери и правим колаборации с интересни световни дизайнери. С французи, с холандци, с американци. Има ли мода в чорапите? Има, да. И тя е доста голяма. Това, което ние се опитваме е да не следваме някаква мода. По-скоро в дизайна на продуктите ни имплементираме това, което на нас ни харесва, това, което сме в момента. Даже на визитката видях една снимка като ловихме риба в Тахо, в Калифорния. Реално преди няколко години и тогава пуснахме чорап с дизайн с рибки и така нататък. Общо взето гледаме да сложим това, което нас ни вълнува в дизайна по някакъв начин. И разчитате, че потребителите ги вълнува? Да, разчитаме. Най-вероятно е по-трудният вариант, отколкото да излезе с нещо, което в момента е модерно, но смятаме, че така успяваме да създадем собствен имидж, който ще продължи за по-дълго време. Няма да е временно само. Имате ли предпочитани цветове? Аз лично бяло и черно. Фирмата ни бяло, черно, червено може би е нашия цвят на Стинки. Вие казахте, че в началото сте се насочили към чорапите, защото изискват по-малка инвестиция. В момента имате ли нужда от външно финансиране или въобще ползвали ли сте външно финансиране? Към момента не сме ползвали външно финансиране. Изцяло се самофинансираме. Може би, ако имаме външно финансиране, ще ни е по-лесно да растем по-бързо. Въпреки, че последните 3 години растем с 100% всяка година, което за нас е огромен ръст. Но не сме, нямаме външно. Създава ли ви затруднения този ръст? Да, защото трябва да се учим и това е като да растеш по-бързо и по някакъв начин трябва да контролираш крайниците си по-добре. Така че да, трудно е, но както казах, ние изминахме един дълъг път, за да стигнем до този ръст. Не, научихме много неща, имаше проби грешки, които в момента ни помагат също много да успеем да се справим с ръста. Всъщност, кое е най-трудното за овладяване? Самодисциплината, тайминга и начина, по който презентираш марката. Това са трите неща, които за нас са много важни. Самодисциплина от това да имаме един продукт и да го правим така, както на нас ни харесва. Тайминг да го правим на време. И третото е много е важно продукта ни, освен на крайния потребител, който вижда чорап, да правим добро впечатление и на хората, с които работим преди това, било то саплайери, било то партньори, било то third parties. За нас е много важно името ни да е изчистено навсякъде. Дори куриерите, с които работим, всички общата са ни фенове.
Искаме да имаме 360. Лесно ли се изгражда такава партньорска мрежа? Очевидно, че е доста голям. Вие казахте, че сте стъпили на 25 пазара, които са разположени на 6 континента. Да. Как се изгражда такава партньорска мрежа с хора с доста различни възгледи, култура? Бавно, постепенно и с много усилия, но вие казвате различни възгледи. Това, което търсим ние в партньора в другата държава, е да има подобни възгледи на нас. Да има също възприятие към продуктите, към това, с което ние се занимаваме. И според нас това е по-лесният начин, защото в годините ние сме работили с огромни дистрибутори в отделни държави, които не са ни вършили работа, те, които напускат и се отказват бързо. А и сме работили с хората, които тепърва започват да разработват дистрибуция в тази държава, които се развиват и в момента дистрибутират по 7-8 марки, а са започнали с Stinky. Идеята е да намерим хора, които мислят като нас. И тогава става по-лесно. Срещате ли предубеждение за това, че сте българска компания? Да, на места, но ние се опитваме да го обръщаме в позитив на места, където не знаят много за България. В Европа беше по-трудно, но след като видяха, че в Щатите и в Азия ни възприемат като интересна марка, по някакъв начин Европа се отвори. Ние реално първо стартирахме в Азия и в Щатите, след това почна Европа да пазарува от нас. Интересното е, че вие не сте привърженик на онлайн продажбите, които, нали, все повече компании се обръщат към онлайн продажби. Не знам дали съществува марка, която да ги пренебрегва. Да, ние се опитваме. Не можем без онлайн продажби, но тъй като сме малка марка, бяхме малка, сега сме още малка, има къде да растем. Ние имахме това, което ни различаваше от другите марки, беше, че ние сме създадени в една държава, която никой не знае нищо за нея. В смисъл, в щатите, като отидеш, като кажеш България, много малко хора знаят, особено в сноуборд средите. И ние това решихме да го използваме като нашия меседж, като нашото USP. Нещо, което ни различава от другите марки за чорапи. Защото има много марки за чорапи. Много и не само за чорапи произвеждат чорапи. И нямаше как да продаваме от нас директно към крайен клиент, защото по този начин някакси съобщението ни, ние сме различни, идваме от интересна държава, не може да се предаде добре. Затова ние решихме да минем по трудния път, дългия път, който е през дистрибутори, през след дистрибутор имаш sales agent, след това имаш човек, който продава в магазина, продавач, който по пътя се запознава с марката и знае за нея и разказва за нея. И той казва, това са Stinky Socks, те са от България, хората са вау, България, и става някакво, става един разговор, в който ние влизаме. И в момента е интересно, че хората, като чуят в сноуборд средите България, се сещат за Stinky Socks. И като чуят Stinky Socks, се сещат за България, което също е много, много важно за нас. Всъщност, вие използвате и други интересни начини за маркетиране на чорапите. Да, миналата година поканихме 30 от нашите световни карача в България да прекарат един месец тук с нас, да се запознаят с откъде идваме и какво ни е вдъхновило. Снимахме филм с тях, който филм имаше около 40 и няколко премиери, пак навсякъде, в различни градове, което, нали, пак е начин да се маркетираме. Не е точно. Ние не показваме чорап, показваме това, което може да преживееш с, може би, с такъв тип продукт. Не знам как да го обясня точно. Успяхте ли да видите резултата върху продажбите, например? Не, по-скоро резултата ще се види следващата година, но имиджово, да. Имиджово виждаме как реагират хората. Хората ни пишат все още, искат да правят премиери и те да организират малки премиери. Имахме, примерно, в няколко университета в Щатите. Така че имиджово имаше интерес. Продажбите ще последва. Както казах, доста по-бавно става, но ще дойде. Вие, освен с това, се занимавате и с доста други неща. Рекламисте, продуцент сте, както чухме от вашата визитка. Как успявате да останете фокусиран? Много добър тайм менеджмент, първо. Опитвам се да си разпределям времето много добре и като започна да работя върху един от проектите, си работя твърдо и само по него. Но според мен успеха идва от това, че
всяко нещо, с което се занимавам, допълва другото. Рекламата ми помага да разбера как да промотирам един продукт. Киното ми помага да разбера как да го покажа, как да разкажа една история. Продукта ми помага да науча логистиката. Имаме и компания за дистрибуция също, която, нали, ми помага да дистрибутираме продуктите. Дистрибутираме и още няколко световни марки също извън България, което е отделно. Смятам, че тези неща се допълват и вече всичко е самоконтрол и желание, разбираш, защото няма нещо, което да правя, да не го правя с желание. Може би и добър екип. Екипът е важен, да. И добрия подбор, и да имат същите цели, може би, като марката и като това, което правим. Така ли подбирате екипа си? Как подбирате хората, които да работят за вас? Да, генерално да имат същите интереси, които ние имаме. И марката най-вече, не ние, защото нашите интереси може би се различават някъде с марката, но... Трябва ли да са запалени сноубордисти? Не е необходимо да са запалени сноубордисти. По-скоро трябва да са хора, които искат да откриват света и да ги е страх да преоткриват и себе си, и света, и да правят нещо ново и различно. Какви са вашите амбиции от тук нататък? В момента се опитваме да стартираме нов бранд, който да е под същата дистрибуция, тъй като вече след като сме изградили дистрибуцията, искаме да влезем с друг тип продукт в същите магазини. Друг тип продукт, всъщност различен от чорапи или чорапи с различен бранд? Не, различен от чорапи. Различен от чорапи, искаме да запълним различни ниши в магазините, в които се продаваме. Пак ще е насочен към същия тип хора, но тотално различен продукт. Не искате да го назовете? Не мога сега. търсим инвестиция в момента, за да може да имаме малко по-бърз старт. Защото с Стинки отделихме едно време от 5-6 години, което искаме в момента да съкратим. И да вярвам, че от България може да излизат интересни продукти и вярвам, че можем да постигнем много повече от това, което правим в момента. За какви източници на финансиране се оглеждате? Честно казано, в момента търсим и проучваме VC-та, Angel Investors. Търсим в България и в чужбина. Но нямаме някакъв конкретен интерес все още. Не сме и контактнали много, но имаме посока, която гледаме. Всъщност сте работил и живял в Съединените щати. Кой ви накара да започнете бизнес тук, а не там, например? Вие пак сте на американския пазар, но с какво тук екосистемата, примерно, печели по точки във вашите ушчи? Почвата е много по-добра за развитие тук. Това, което имаме като инфраструктура, което е заложено в нашата държава, е много по-лесно може да го използваме, отколкото в щатите. Най-малкото разстоянията там и производството там е на огромни разстояния, което, примерно, ти отнема за една среща в LA, ти отнема 4 часа да пътуваш от едно място до друго място, нали, с задръстване. А тук за 4 часа аз мога да прекуся в България и да се видя с 3 фабрики, примерно. Много по-лесно е да се развиваш тук. Хората са по-сплотени. Смятам, че България е много по-лесно и по-добре за развитие, но като пазар е малък, за съжаление, затова трябва да гледаме и навънка. Вие гледате доста добре, но 6 сантиметра вече сте се разположили. Що се отнася до хората тук и там? Тук повечето бизнеси се оплакват вече от липса на хора. При вас... При нас ние не сме толкова голям бизнес още, за да имаме нужда от много хора, за да има текучество, за да мога да дам конкретно. Нали. Но генерално имам чувство, че страстта, която хората имат в щатите, и мотивацията е малко по-висока, отколкото в България. По някакъв начин тук сме си казали, ние сме българи, нищо не може да се случи. И се отказват лесно. Докато там хората са толкова амбициозни. В смисъл, имаме по-голяма част от сноуборд отбора ни, те са ни писали да станат част. Те харесват това, което правим. И съм получавал стотици мейли от някои хора, даже
през години са писали по много пъти и се казва, искам да стана част от вашия отбор. Ето, вижте какво правя. Аз съм казвал, не си окей, още пиши ми след половин година. След половин година пак ми пише. И така, и така, и в момента е част от нашия отбор и е супер. И той харесва това, което прави. А от България, честно казвам, съм получил 3 имейла сигурно от някой, който иска да е част от това, което правим. Просто нямаме амбицията и по някакъв начин се предаваме. Може би нямаме тази култура все още. Да, там хората ги учат да си отворен и да вземаш всичко по някакъв начин. Системата на образование и всичко е да си отворен и да вземаш максимум от всяка ситуация. А тук, нали, без да звуча критично, не мисля, че системата ни учи да сме отворени и да вземем максимум от ситуацията. По-скоро сме скромни, защото ако сме много отворени, хората няма да ни харесат или ще са против нас или нещо такова. Не мога да го обясня точно, но има разлика, да. Така или иначе вече се чувства една вълна, насочена към промяна на образователната система, към възпитанието на други компетентности, умения и така нататък. Говорили сме си доста често и в това студио за тази промяна. Да, защото аз лично смятам, че опита води много по-големи позитиви, отколкото чисто практическото, чисто да четеш за нещо. Важно е да се промени, да. Остава ли ви време за сноуборд? На моменти не, но сега да. Когато е хубава зимата, успявам да карам и това е нещо, което ни зарежда. И пътуваме доста. От миналата не сме, но скоро ще пътуваме пак, така че. Остава ли време да четете? Малко, за съжаление. Чета мейли. А имате ли все пак книга, която оказа влияние върху начина ви на работа, начина ви на мислене? Да, може би. Аз имам един спор с приятелката ми, която харесва художествена литература. Аз харесвам по-скоро биографична литература и чета биографии. И се вдъхновявам от това, което други хора са направили. Там имам интересни... нали, те са популярните. Има Мъск, Стив Джобс и така нататък. Като тяхте истории са страхотни. Но имам една художествена... Една книга, която преди 12-13 години ме промени изцяло. Тя се оказа, че не е биография. По-скоро било... Това стана скандал с Джеймс Фрей. Казва се A Million Little Pieces. Който твърдеше, че е биографична, а после оказа, че той всъщност е измислил по-голямата част от историята, но тя е интересна книга, тя ме промени на 100% според мен. Много ви благодаря за интересният разговор, господин Петков. Благодаря много за поканата и се радвам, че се прекарахме време. Благодаря и на нашите зрители, които бяха с нас. Ще се видим отново на следващата бизнес среща.